Имате принципи, които не прекрачвате? Дисциплина, упоритост, визионерство. Човек трябва да вижда бъдещето, за да знае всъщност крачките, които прави, дали са в правилната посока. И съответно да имаш и характера да можеш да преодоляваш всичките трудности, защото няма как да се случи без това да бъдеш праволинеен, да следваш целите си. Чудесна ябълкова градина, но когато дойдохте и започнахте, тук какво имаше? Имаше една запустяла земя с почти с едни млади горички. Тук са били пасища, някога такива мери, в които хората си гледали животните, предимно скотовъден район. И въобще ориентацията пък на масивите, близостта на естествена вода, на високата надморска височина предразполагаше така, може би, правилния избор. Макар че тук никой не е имал традиционно овощарство и местните хора смятаха, че е някаква авантюра. Колко площи вие имате с овощни насаждения? Какви видове? 37 хектара. 37 хектара, 222 хектара са ябълки и останалите са круши. Нали, лично персонално това, което аз стопанисвам. Сортовете ябълки колко са и как ги подбирате? 7 сорта ябълки. Те са подбрани на пазарен принцип, по-точно на това какво най-добре се реализира на пазара. Но това беше избора към момента на започването на този бизнес, тъй като след 2 години, след това, това беше в близо преди 15 години, започнахме да се преориентираме към биологично производство и съответно тези сортове не са най-подходящите в смисъл като устойчивост, макар че вече имаме ноу-хауто и знаем и смятам, че абсолютно успешно ги отглеждаме по биологичен начин. Специално в България, за да ви отговоря дали е благодатен, вече има развитие, има търсене, макар и бавно, не може да догони темповете, които това, което се случва в Европа, 8-10-12% на годишна база се увеличават производствата, но в смисъл потреблението, но се случва. Ние изнасяме и за Европа, така че в общи линии успяваме да балансираме и се надявам, че хората рано или късно, потребителите ще узрят и ще разберат каква е истината за това. И каква е разликата между конвенционалното производство и биологичното? Има плодове и зеленчуци, които ако не бъдат произведени по този начин, по чист начин, направо застрашават здравето. Трябва да са наясно. Ябълката е един от тях.
Видяхме бране, на платформа са работниците. Да. Колко работни места се спестяват по този начин? По-бързо става, нали? Е, разбира се. Всяко такова техническо средство дава възможност на фермерите да оптимизират производството, в случая да се оптимизира брането, да се оптимизира качеството. Така че една такава самоходна платформа спестява поне 30-40 човек. Заслужава си инвестицията. Заслужава си, но тя е много сериозна, така че винаги, ако има възможност за подпомагане, ще е много по-добре, тъй като малко хора могат, малко фермери могат да си позволят такава инвестиция. Метростанцията за какво служите? Значи ние отдавна използваме метеорологична станция и мисля, че всеки земеделец, който развива едно модерно земеделие и иска да произвежда качествена продукция, е в огромна помощ една метеорологична станция като нашата. Значи ние с нея измерва се количеството на валежите, се следи, скорост на вятъра, може който иска, нали, за различни датчици, температурата и листното навлажняване, където за овощарството специално за при нас е много важно. Листно навлажняване, може и почвена влага да се следи, вече всеки с каквито, от каквито датчици има нужда, може да се оборудва. Вие специално тия данни, за какво ги използвате? Значи тези данни към нашата метеорологична станция сме свързани с софтуер, който е специално разработен за овощарството, който следиме редица болести, които са икономически важни за ябълка и за круша, в случая и вишна култури, които ние отглеждаме, и някои неприятели. Дава подавани сигнал, когато са оптимални условията, за да проведеме третирането. Значи, според мен, вместо да пръскаме на сляпо, ние имаме един точен модел, който ни показва оптималното време за третиране за определената болест или неприятел. Значи, според мен, това освен за биологично, на всеки един колега, дори и в конвенционалното земеделие, ще е от полза. Да, пести и пари. Да, пести и пари, защото понякога може да извършиш третиране, които не са необходими, ако, нали, ако не е необходимо. Вероятно, така, доста финансови средства се спестяват и от факта, че навсякъде виждаме предпазни мрежи за градушките. Да, това е задължително. За стопанства, които наистина претендират и се работи професионално, задължително трябва да има такива системи, тъй като ефектът от тях е много посочен и е доказан. Какъв е ефектът? Ами, нека да почнем от там. Предпазват от неблагоприятните климатични абиотични фактори. Това са градушки, силни поройни дъждове. Помагат за по-доброто озряване, оцветяване на плодовете. Предпазват от насекоми, от, по-скоро от птици. Така че действат като опорна конструкция на самите плодове. Виждате как са полегнали. Така че поне 4-5 ефекта имат. Всичко... Не може човек да си позволи, когато инвестира сериозни средства в такъв бизнес, реколтата му да бъде увредена, защото специално от тук, ние сме в планински район, има всяка година по няколко градушки и това означава, че никога не би трябвало да имаме продукция качествена, която обезмисля всичко това, което се прави. Каква му е функцията? Той се използва за борба срещу плодовия червей. Функцията му съдържа специални хормони, които отблъскват женската и мъжката пуперуда на плодовия червей. Няма копулация, няма яйцеснасене и няма заразяване на плодовете.
И по този начин, без да пръскаме, всъщност извеждаме борбата с плодовия черви. С един от инсектите, който да. Е икономически важен и който създава големи проблеми. Може до 90% да унищожи продукцията, когато, както тази година беше с много топла и продължителна есен, имаше и трето поколение, което за нас е прецедент. Ние всеки сезон нещо ново. Нали, всеки сезон, той е динамична работа, всеки сезон е различен. За първа година имахме и трето поколение, частично трето поколение. И така, ако нямаме тези феромони, може да се унищожи продукцията. Програмата за развитие на селските райони, имате ли проект? Имаме проект, който е одобрен по мярка 4.2. Сега? Преработка, да. А всъщност почти две години се чака. Проектът е за преработка на това, което произвеждаме в сокове и пюрета, които ще бъдат ориентирани към майки, деца, тъй като все пак става просто за изцяло чиста продукция, биологична продукция. По старата програма имате ли проект осъществен? Имаше частично, да, осъществен. Една част от конструкциите, но това беше в предходни ново. Да. 121 мисля, че беше, да. Част от съоръженията на селите по програмата? Имаме една машина за сортиране, която и съответно още някакви технически средства, трактори, които в момента сме в процес на изчистване. Имаме някакви търкания с Държавен фонд земеделие и не са заплатени на този етап. Сертификата Global Gap. От кога го имате и защо се сертифицирахте? Global Gap, мисля, че първото ни сертифициране беше преди 4 години. Global Gap е сертификат, който не е задължителен, но ако искаш да продаваш в търговските вериги, задължително трябва да бъдеш сертифициран и съответно да отговаряш на условията за сертификация и съответно самите процедури, методи, начини, които са необходими за дадено производство да се спазват. Целта е да има проследяемост от градината до крайния клиент, да не се допуска определени заразявания, да има съответно правилната логистика, необходимото качество, да може да бъде качество на обслужване, качество на предлагане, качество на до крайния клиент. Знаете, че имаше няколко епидемии, които бяха в резултат точно на такъв тип неспазване на определени санитарно-хигиенни норми. И през листни зеленчуци, при неправилно прибиране на плодове, което застрашава в крайна сметка здравето на клиентите.
За мен е възхитително, че имате 4 деца. На каква възраст са те? Тема едва ли е свързана с земеделието, но един син и 3 дъщери, 21 години, на 13, на 5 и на 2. Така. Да. А най-големият сина ви е на колко години? 21 години вече. С какво се занимава той? Ами, помага в бизнеса, учи в чужбина, помага в реализацията, контактите с чуждестранните партньори, в логистиката, на изложения. В същото време получава необходимото обучение, което смятаме, че ще бъде в плюс. Какво е то? Свързано е с бизнес развитие, с международно отношение, търговски. Таите ли надежда? Надявам се в агробизнеса да се развива. Желанието ни е на мен и на моето семейство да има приемственост и се надявам, че ще се случи. И негови качества така водят към успеха. Според мен това, че не се отказа. Въпреки всичко. Значи това много малко хора го притежават и поема отговорност. Значи отговорност не само за себе си, а отговорност и за хората, които работят за него. За мен това е невероятно качество. Да не се отказваш. Въпреки всичко. Да, да. Той спомена, че вие сте най-добрия агроном по биоземеделие. Да, според него, нали сега. След трупан опит ли е това? Опит, както и той казва, проби грешки, пътя, нали, заедно сме го извървяли и човек се учи от грешките най-вече. Най-вече от грешките. Аз може ли да се намешам? Може. Принципно, трудно е човек да дава самооценка за себе си, но не са много хората, които могат да правят това, което ние го правиме. И без да обидя нито един от колегите, има достатъчно интелигентни агрономи и хора, които и колеги, които се занимават в областта на производство на плодове и зеленчуци, но са изключително малко тези, които могат да правят това, което ние правиме в тези обеми, с тези знания, с тези познания, и факта, че сме единствените на пазара, нали, е показателен. В крайна сметка, крайният клиент не различава визуално един продукт, дали е произведен по биологичен или по конвенционален начин. За тях плодовете трябва да изглеждат по един и същи начин, а разликата е огромна. Ние се бориме с страшно много предизвикателства и с биологичните методи, които ползваме, на този етап постигаме качеството, което колегите постигат с всички тези химични продукти, което за мен е показателно. Не знам дали ще могат да ме разберат всичките, но едно и също, не едно и също да ползваш едни средства, с които убиваш абсолютно всичко, нали, и запазваш една перфектна визия. Нямаш проблем. Така и нямаш проблем. И в същото време биологичните способи, които са абсолютно щадящи, те дори в много от случаите не могат да постигнат този крайен ефект, който трябва да се постигне. И съответно всичките, така целувката на климата винаги остава върху плодовете. Тръгнах да е беля, когато реших да опитам от вашите плодове. Господин Цеков казва, не,
Не я бели. Защо? Защото витамините въобще са концентрирани в кората. Да, и фибрите, и всичко. Просто не трябва, защото това е най-полезно за здравето. Всичките органолептични качества на плода ще се усетят само ако с кора. Значи, когато се обели един плод, половината има оцените му, оцените му качества, да, ги махате. А вие ги белите по инерция, защото когато става въпрос за произведени по конвенционален начин, именно там най-много се задържат химичните субстанции и те вече от полезни стават вредни. Един биологичен плод не бива да се лишава от нито един от атрибутите му. Кора, сърцевина и всичко останало. Трябва да го консумирате такъв, какъвто е биологичен. Да. Тоест, нашата аудитория научи, че биологичните плодове могат спокойно, даже е полезно да се ядат с кората. Да, разбира се, даже могат и да не се мият, само се забърсват, дори с ръка и се консумират, без никакъв риск за здравето. Всъщност ябълката е универсален плод и съдържа почти всички полезни микроелементи, витамини, които всъщност са в основата на подхранването, казвам го простичко, на естествения имунитет на всеки един човешки организъм. Добрите микроорганизми, бактерии, които живеят в храносмилателния тракт, основно се хранят, се подхранват от това, което съдържа една ябълка. И затова има една такава приказка, една ябълка на ден гони лекаря от вас. Господин Цеков, доколкото мога да схвана, светла ви е дясната ръка. Може и така да се нарече. За градината. Едва ли е ръка, да е? Тя е сериозен капацитет. Тя ръководи пряко повечето от от физическите действия. Mm-hmm. Да. Колко години е при вас? Вече доста. Светла ще каже, колко станах? Започва 20-та година да работя с 20. Него. 20? Сериозно? Да. Ама това не е случайно, Светла. Защо? Сигурно не е случайно. Въпрос на принципи, на възгледи, гледане в една посока и доверие. Най-вече доверие, което се е изградило във времето. И най-вече, вероятно, намирате общ език, защото и господин Цеков е агроном като вас. Да, и споделяме едни и същи възгледи. Нещо, ако не съм била съгласна, ме уверил, че това е правилният път и сме го поели. И вече гледаме напред, няма начин. Толкова години. Водиме и спорове, но в крайна сметка винаги стигаме до споразумение. В крайна сметка важно е крайната цел, която гониме. Търсиме, ние винаги сме търсили истината по отношение на това какво трябва да се направи, по какъв начин. Така че всичко този път е извървян. Заедно сме стигали на принципа на проба и на грешки. Колко агрономи работят при вас? Ами, плюс Светла има още двама агрономи, които са така доста по-млади. В смисъл, взели сме ги почти, обучаваме ги, те така много сериозно навлизат. Всеки си има профил, с който се занимава. Цяло предизвикателство е за нас като екип да можем да ги обучиме по правилния начин, да ги задържиме и да продължиме техния трайен интерес към това, което правим. Те да имат мотивация, да имат желание да вършат това, да обичат работата, за която са учили. Светла, каква е вашата мотивация?
Ами, аз мисля, че вече не мога да правя нищо друго, освен да гледам ябълки, честно казано. Дори наскоро споделих с Цеков, че дори друга градина не мога да гледам. Защото в тази градина, в която съм от самото създаване, знам къде може да се появи проблем като болест, знам къде мога да пропусна пръскане, къде не. Познавам градината и мисля, че вече само това мога да правя. Това е огромен организъм. Да. Да. И човек се слива. В един момент ти ставаш част от този организъм. Ти си в генезиса, в посредата, в края, в целия производствен процес. И той организъм се разраства и ти си част от него. Ти се сраства с него. Начинът ти на мислене, начинът ти на работа, философията ти е част от този такъв огромен механизъм, който ние сме го създали пъзел по пъзел, пъзел по пъзел. Пъзъл и, нали, и го надграждаме.